Във втората част на предаването наши гости са Валентина Александрова, която е валдорфски педагог, и Ивелина Енчева, която е менеджер. С тях ще говорим как да изградим една здравословна среда, един здравословен ритъм на децата, така че те с помощта на начина, по който е подреден дома ни, да израснат като едни спокойни, уравновесени и щастливи деца. Но преди това вижте кои са те. Валентина Александрова е педагог, учител по йога за деца и танци. Занимава се с деца повече от 10 години. Завършила е педагогика. Сертифицира се като инструктор по йога. Интересът и част от практика като педагог е насочена към валдорфската педагогика. Ивелина Енчева е с над 15 години опит на висши менеджерски позиции. Създател на образователен и спортен център. Работи с деца над 7 годишна възраст. Здравейте, добре дошли в предаването Училище за родители. Сега аз, когато четох за това събитие, което вие организирате, с което ще ми разкажете малко по-късно, но ми беше интересно да свържа, и ще помоля за вашата помощ това нещо да стане в главата ми, как ритъма създава спокойни и уравновесени деца. В каква точно сфера използваме ритъма, защото, нали, до сега винаги съм чела, нали, за възпитанието, за изграждане на навици, но точно думата ритъм никога не я бях срещала и трудно я вписвам в категорията как ритъма се съотнася към изграждането на навици на децата. Ако си представим, че познаваме, и то е така, че познаваме музикален ритъм, че познаваме ритъм на барабани или нещо друго, може би е много по-лесно да свържем това със себе си, защото знаем, че имаме сърдечен ритъм, знаем, че имаме ритъм на дишане. И оттам нататък всичко около нас е свързано с този ритъм. Имаме ритъм на денонощието, имаме годишния кръговрат, който се повтаря всяка година, имаме пролет, лято, есен, зима. Така че всичко в нашия живот е ритъм, така или иначе. А прехвърлено това към детството, можем да си обясним много лесно, като още в корема на мама бебенцето чува ритъма на сърцето и усеща ритъма на отваряне и затваряне и прибиране на белите дробове. Така че този ритъм в цялото човешко съществуване и израстване е част от нашия живот. Хората знаят, че имаме приливи и отливи. Това е познато за тях и затова те по този начин успяват да се починат. По същия начин и децата, когато знаят какво ще се случи през деня, всъщност те се чувстват спокойни. Добре, разкажете ни как започваме да изграждаме ритъма на децата, в смисъл в ежедневието в тази сфера. Да, ние имаме познат ритъм, че казахте, още от утробата на нашата майка чувстваме, но как въвеждаме този ежедневния ритъм, седмичния ритъм, месечния ритъм, годишния ритъм на децата? Той идва и естествено. Никой от нас не се е научил да бъде родител и повечето хора действат инстинктивно, макар че в днешно време знаем, има всякакви допълнителни курсове, занимания и така нататък, но детето само ни дава сигнали още в том се роди, кога е гладно, виждаме и знаем кога има други нужди. За да спомогнем обаче в самото израстване ритъмът да бъде спокоен и равновесен, е нужно самите ние да превъзпитаваме себе си. Децата учат... Не децата, а себе си. Точно така. Добре. Знаем, че децата попиват абсолютно всичко, особено от 0 до 3 годишна възраст. Това, което те виждат в ежедневието си, това те чрез игрите си, чрез действията си се опитват да имплантират, да могат да преживеят, така че да го разберат, да го преживеят чрез собствения си опит. И всички техни игри и действия са свързани с това. Какво е нужно ние да направим, за да можем да създадем този ритъм? На първо място да сме родители.
да знаем, че когато създадем едно ново човече на този свят, имаме определена отговорност към него и би било чудесно в тези ранни от 0 до 3 годишна възраст да сме свързани, подготвени с детето си. Често виждаме и в нашия детски център, че все по-рано родителите искат да дадат децата си или в детски център, детска яса, детска градина и така нататък. Но родителственото всъщност е един и може би най-големия урок в нашия живот. Ние раждаме своите учители. И затова казвам, че е нужно тази вътрешна позиция на аз превъзпитавам себе си. Аз изграждам нови умения, нови знания, подреждам си живота така, че да мога да това мое продължение да израсне в едно равновесие за справяне в бъдещия си живот. И тук идва ролята на този ритъм, в който ритъм на бодърстване, ритъм на лягане. Все по-често виждаме, че децата докъсно стоят пред телевизора, още от количката, те са с телефончета, таблетчета и така нататък. А грижата на първо място за телесността, т.е. в тази възраст от 0 години до 7, изграждаме основно физическото тяло. Родителят трябва да е подготвен. Всичко, което е нужно за детето в физическото му обгрижване, да може да го даде. А оттам нататък всички играчки, детски кътове в дома, които е добре да създадем, така че детето да има развитието на своите сензори, на фина, на груба моторика, на своите сензорни умения. Къде в този ритъм включваме всички електронни устройства от телевизор до таблет и телефон? Аз бих казала, че до 3 години това не би трябвало да се случва. Вече след 7 години, мога да кажа малко по-професионално, всъщност в занималнията, която имаме, която е от 7 години нагоре, включваме часове по програмиране. Като целта на тези часове е да покажем, че ние всъщност трябва да използваме интернет и Google, а не той нас. Всички знаем, че в момента технологиите контролират умовете на хората и освен ако съзнателно ние не решим да ги използваме в наша полза. Децата трябва да са подготвени за това. Знаем много добре как има стотици деца в момента, които са с екранна зависимост и реално всъщност в занималнията, която имаме, която е в друга различна от базата, която имаме за мънички деца, реално точно това възпитаваме в по-големите деца. Да могат да използват всъщност технологиите. Дечицата, които са вече на четвърти клас при нас, са способни да изграждат дори собствени сайтове. Те знаят как да изградят своя идея, как да я развият, какво е необходимо, какви са съставките една тяхна идея да прерасне в нещо истинско и да види живот. Така че те всъщност до четвърти клас бих казала, че са едни малки предприемачи. Способни са да създадат своя идея, да я облекат и съответно след това да умеят да я реализират. Така че технологиите до 7 години... Избягваме ги, да. Избягваме ги. Гледаме да се в минимално количество, може да пуснем някоя песничка в дома си. Ако може да ги ограничим, би било прекрасно. А не да се опитваме да дадем на детето нещо в ръцете, не телефон, за да ни е спокойно. Да. Добре е, когато имаме, примерно, да готвим, да чистим или нещо друго да правим, да приобщим детето заедно с нас. Да. Добре, как обаче лесно и безболезнено да променим вече създадени навици? Ако едно дете преди да дойде при вас в вашия център е свикнало да бъде 2 часа, 1-2 часа пред телевизор, как вие лесно и безболезнено може да промените този ритъм вече утвърден в него и да създадете един нов здравословен и балансиран?
така или иначе ние имаме опит като родители, като сестри, като не още от и двете сме в семейства с братя. Виждаме, че когато децата са заедно, те се учат едно от друго. Ако сме в дома си и имаме едно детенце, ще ни е сложно. Затова тук идва и подкрепата, която в център, детски образователен център, който създадохме заедно, се опитваме и правим. Децата, които вече са при нас, те са част от този ритъм. Когато дойде ново детенце, съвсем плавно влиза в него, защото за всеки ден от седмицата имаме определена дейност. Това всъщност и родителите могат да направят в дома си. Дайте примери да може да им стане на зрителите. В понеделник имаме рисуване. И децата не е нужно да знаят, че това е понеделник или да го назоваваме днес е понеделник, защото всички, когато се съберем, дори без да си говорим, а с песничка, сядаме, рисуваме заедно и това се случва всеки понеделник. Във вторник имаме работа с природни материали, в сряда имаме приказна гимнастика, в четвъртък имаме готвене, месим питки, правим сладки, правим си сами пици с различни здравословни продукти, а всеки петък чистим. За да може, това всъщност е, нали, също част от ритъма. Това е седмичният ритъм при нас. Но всяко семейство, всяка майка може да си помисли и да направи подобен ритъм в дома си, защото за децата е най-ценно те да имат усещане за предвидимост. Всяко нещо, което се случва рязко и изведнъж, ако нашето лично ежедневие е неподредено с някакъв план, който не знаем какво ще се случи след малко, това неизбежно се отразява на децата. А ако си направим лично за себе си, днес ще готвя. И моето детенце или моите деца ще ми помагат. Днес ще чистя, днес имам малко време да порисувам. Ние осъзнаваме и знаем много добре и като родители, че това е трудно постижимо в днешното време. Живота е малко странно объркан от гледна на точка на това, че майката бърза да се върне на работа, за да изкара пари, с които да запише детето си някъде, някой да го гледа, за да може то да създаде някакви навици, които са различни от нейните. Uh-huh. И тук се получава това разделение. Затова е хубаво, когато сме родители, да бъдем и родители, а не всичко останало, което живота ни кара да извършваме. Добре, пак ще се върна на описанието на събитието, което ви предстои, uh-huh. в което казвате, че е важно как са подредени, как е организиран домът ни и дори има разделение в това кухнята, хола, спалнята, детската. Каква е връзката между организацията на дома, подредбата на деня и децата ни, които явно, поне аз така го разбирам, организацията на дома създава спокойни, уверени деца? Да. Предстои ни събитие на 24 февруари в детския център, което ще бъде водено от наш колега, който, както и ние, се интересува от алтернативна педагогика. Общо взето, гледните ни точки с него съвпадат. Организацията на помещенията в дома ни може да тръгне от цветовата гама. Тоест в тази ранна възраст от 0 до 7 години всички ярки цветове изваждат детето от равновесие. То е един сензитивен духовен свят, който се слива с всичко около себе си. Е препоръчително цветовете да са предимно в пастелни меки тонове. Като най-подходящия за целта, независимо от пола, е розовия мек пастелен тон, не ярък. Mm-hmm. Оттам нататък всички заоблени
закръглени форми, без резки гли, включително ние изрязваме ъгълчетата на листата, за да избегнем тази стандартна форма. Не всичко е квадратно, всичко е с ръб. А това също оформя съзнанието. Оформяме кътове. Различни кътове. В дома ни е възможно в кръгли кошчета да имаме дървени играчки в единия ъгъл на стаята. В другия ъгъл на стаята децата обожават всички тези игри, които са свързани с ежедневието. Това е и с готвене, и с чистене, и всичко това, което виждат така или иначе, че мама прави. Една малка дървена кухничка с съвсем мънички прибори, чиники, чашки, в което то да си разиграва своето преживяване, в което би било чудесно да участва и родителя, и мама, и баба, и татко. Създаваме тези кътове и би било чудесно, пак се връщаме към ритъма, това, което се случва навън, като сезон или като годишен празник, да пренесем и в дома си. Добре. Вие вече казахте за това как външната среда можем да я въплатим и в дома си през сезоните, през игрите и така нататък. Нека да обобщим на финала на разговора ни това какви са основните здравословни навици, които и ние като родители, и вие като педагози, трябва, необходимо е да създадем в нашите деца. Здравето знаем, че освен физическо, то е и емоционално, и духовно, и психическо. Всъщност то е съвкупност от това, нали, всъщност до 7 години, както каза преди малко Валя, ние изграждаме физическото здраве на детето. При нас го визуализираме чрез създаването на една къща. Основата ѝ е физическото здраве. Ако нямаме добра основа, ние не можем да съградим нашата къща. Затова е изключително важно да имаме добри здравословни навици, за да можем съответно да изградим нашата къща на благополучието. Кои са те? Така, значи, разбира се, здравословното хранене, физически упражнения и примерно пиене. Творчество. Да, всичките тези неща, да, които преди малко споменахме, че ние правим. Всъщност това е реално, нали, създаването на здравословните навици. Но е хубаво да сме наясно с ежедневния ритъм и да нямаме непредвидени резки промени. Един здравословен ден би минал последния начин. Ако сме в ден понеделник, сутрин ставаме, имаме своя физически туалет, измиваме зъбките, измиваме очишките, закусваме. Би било прекрасно заедно да приготвим закуската, след което имаме съответната дейност, ако сме в дома си или сме в детския център за деня, да кажем арт занимания с листенца отвън, с които може да оформим една прекрасна картина. След което имаме в 10 часа закуска, плод всеки ден. След това може в нашия случай ние се стремим винаги децата да са навън. Да се свързат с природата, оставяме да ги да падат, да стават, да се цапат по-свободно, защото има и варианта, нали, не пипай това, не пипай онова, но няма как да не го пипне. Ние сме част от този свят, в което може да бръкне, имали сме и такива случаи, да бъркат в охлювчета, да ги смачкват, да ги опитват и на всякакви ситуации. Прибираме се на обяд. Само да спомена, че би било прекрасно в семейната среда или ако има някой нужда, може да използва и готова песничка. Всяко едно преминаване от една дейност към друга, ако се изпее,
Примерно, когато излизаме навън, ето популярна песничка «Пуф-паф, трака-трак, тръгва пътнически влак» и всички излизаме навън. После се прибираме «Пуф-паф, трака-трак, влиза пътнически влак» и влизаме обратно. По същия начин, когато преминаваме към обяд, който е след прибирането от външните занимания, отиваме и си казваме благодарствени думички за това, че имаме храна на масата. Защото не, може и да нямаме. След което преминаваме към сън и в следобедния ритъм, след ставане от сън, отново имаме свободна игра, закуска в 4 часа. В нашия случай родителите взимат децата си след 4:30, но ако сме в дома, тогава родителите, предполагам, че си организират излизане навън, среща с приятелчета и вечерното лягане също е, би било прекрасно да е с някакъв ритуал. Тоест, не е всеки ден да се случва по един и същи начин. Основно приказка. Да, основно приказки. Да, са приказките, да. Не споменахме, но и те са част от ежедневния ритъм. Да, някой път, когато моите деца лягат късно, и аз просто искам да ги сложа да спят, те казват, да, не, ние без приказка не можем да се спим. Да, да. Така че ето един ритъм, който сме създали. Много ви благодаря за участието. И ние благодарим. Бъдете здрави! Благодаря! Сега прекъсваме за кратки реклами и след това останете с нас, за да видите какво още сме ви подготвили. Вижте какви теми и гости сме ви подготвили в следващия епизод. Срещаме ви с адвокат Йорданка Бекирска и психолога Младен Владимиров, с които ще говорим за отношенията на партньори по време на раздяла и влиянието им върху децата. Това беше всичко за днес. Гледайте ни и следващата седмица с още интересни теми и гости. Ако сте пропуснали някои от епизодите, то може да ги гледате на нашата Facebook страница Училище за родители или в YouTube канала на предаването ни. На страницата на телевизия Евроком пък имаме пълната ни колекция от видеа от сезон 1 до сезон 6. Бъдете здрави и нека бъде мир!